Здравейте, хора най-различни по света! Сега аз, известният клоун по целия свят, никой не ме познава, но съм известен. Ще трябва да ви представям някакви си неизвестни хора. Плюс това ми се видят малко и прости. Как може аз, толкова известен клоун, да представям някакви си неизвестни и прости хора? Но и това става понякога в живота. Виждате ли докъде съм стигнал? Добре, че поне няма да ги търся този път. Няма да ходя по улиците. Те са пред мен. Сега да ви разкажа една история за тях. Веднъж те решили да се съберат на трапезата, да ядат и да пият, да направят банкет. Този бил заекващ мъж, тази заекваща жена, този сляп мъж, този глух мъж. Така. Заекващия мъж започнал. Като идвах насам, се спънах и паднах в една канавка. Заекващата жена продължила. Трябвало ти е количка, за да ти докара по-бързо тук. Слепия мъж казал. Мине пък по пътя, докато идвах, ме нападна една кобра и едва не ме ухапа. Глухия мъж казал. Какво? Ухапала ти е курва? И курвите ли започнаха да хапят, бе, като кучета? Не, бе, казах, щеше да ме ухапи кобра, не курва. Аха. Заекващия мъж продължил. За тази трапеза сега съм донесъл една голяма и сочна пуйка. Да имаше един голям художник да я нарисува, щеш да е добре. Аз пък съм вземала за трапезата един курнишон и овнишко месо. Да беше ми дал твоя голям художник да нарисува и моето ястие, аз пък, казал слепия, за тази трапеза съм донесъл една баничка, но тук някъде тук я оставих. Напипвам нещо, май е тя. Какво? Пипала си бабичка? Тъй ли е нямало млади жени, ами си налетял на бабичка? Казал глухия. Не, бе. Казах, донесах за трапезата баничка, която я оставих на масата и се опитвах да я напипам. Баничка, а не бабичка. Аха. После продължил глухия. Аз пък за трапезата донесах нещо, ама къде го оставих? Направо забравих. Тук на масата ли го оставих? На стола ли го оставих? Къде? Не си спомням.
веднага продължил заекващия. Аз видях къде я остави торбичката с яденето. Даже надникнах вътре. Ти си донесъл един печен гъсок и едни пресни лайка бомбони. Сега си спомних. И твоето ядение е там. След като похапнали малко, им се е допило вода. И всички поискали от стопанина на къщата, който бил глухия, той бил стопанина на къщата, и поискали му вода. Той отишъл, донесъл вода и те пинали и после му благодарили. Всички от тях казали мерси, мерси, мерси. Глухия се обърнал към тях и казал: абе, стига сте ми мърсили, бе. Преди малко чистих. Не, бе, казах ми ти мерси в знак на благодарност. После всички пак почнали да ядат и изведнъж слепия казал: аз като ям, бързо поглъщам, защото съм гладен. А когато съм гладен, бързо поглъщам. Да знаете. И за това ще свърша май по-бързо от вас с яденето. Ще се наям по-бързо. Какво? Ще повръщаш ли? Как може тук да цапаш, бе? Иди там в коша, не тука. Не, бе, казах, като ям, бързо поглъщам, когато съм гладен. Бързо поглъщам, а не повръщам. Виждам, че сте се наяли и сте се напили. А за мене оставихте ли нещо? Как нива и срам? Ами, ако ми са поремни, какво ще правя тогава? Ако ми се надуи оная работа, къде ще ходя да търся някаква баячка, че да ми бая оная работа? Как може тази работа? Внимавайте, защото другия път нема ли поканите с вас да ям и да пия, аз няма изобщо да ви представям. Разбрахте ли? Да. Добре. Така. Какво ма гледаш ти пък? Стой тъй. Сега. Казах и ти тъй стой. Значи, какво да ви пожелая друго, освен пак да се видим някой път и вече другия път не знам с кой ще съм, дали съм с вас, дали с друг. За сега на всички да пожелая приятни минути и довиждане на всички.